Здравейте хора, сега трябва да се подредим към масичката и затова ще направим една поръчка, която е над 3 лева. Много е яка. Ще кажа, че всичко, което имам, обещавам, че днес ще се подреде и Юля ще има много зареждане. Има доста хора, които искат маниста, но не се получава, защото не ме намериха. Не ме. Аз съм тъжна, защото някой път нямам никакви поръчки, а сега най-накрая ще имам за 3 лева поръчка. И да, ами ако искате да започваме с поръчката и после ще подреждам. Не обръщайте на косата ми от мен, защото бретона ми е твърде дълъг, сега ще ви покажа. И да, тя поръчката се състои от едно такова. Надявам се да не е фалшива поръчка, защото ако има вече фалшива, още 2 фалшиви поръчки, ако има, спирам да продавам. Тя се състои от такова нещо. Видиш къде е? За чанта. И такова. Хора, да знаете, че това го увеличих по едно левче. Да знаете. Защото всички ми казват, че тези са много по-скъпи. Защото все пак е ръчно изработено. И това е ръчно изработено. Не е кондиционно ръчно изработено. И да, това е на едно левче. Значи, тук дава общо 3 лева и за подарък ще изсложим на такова топченце. Надявам се пак да не стане като на момиче, заради това топченце да има скандал. И да, сега ще опаковаме. Да ви кажа, че вече поръчката така ще ви го опаковам. Извинявайте, това само да ги оправим. Само да кажа, че това е чашка. И така като се дигне е чашка. Сори. Май в това видео няма да намалим да направим подреждането. Малко по-малко трябва това и да. Поръчка за 3 лева не може да се побери. Тук би трябва да вземам някакви по-хубави неща. Тук е слагам, после ще изпратим на момичето, което живеем врата до врата. В следващата видео, разбира се, ще вземем това подреждане и ще дам поръчка към момичета. И да, не стоите да си губите време да ме гледате колко просто. Ще направим подреждане.